Здравейте, това е втора част на предаването Документите, телевизия Европа, както всяка събота, така и днес на 6 юли. Хората, които обичат историята, обичат документалистиката, българите, които държат на документалното доказване на изказаните тези, онези, които не вярват на най-разпространената агенция, една жена ми каза, вярват на документите и на сериозните изследвания, са пред телевизиите и гледат предаването Документите. Така поне си мисля аз или си лаская от тази мисъл. Темата днес е Троцки и Сталин, битка не на живота, на смърт. На тези, които мислят, че темата е много специфична, ще кажа, че ето тези книги, които в момента камерата показва, когато бъдат прочетени, тук са уникални изследвания на Юрий Филщински, има на Исак Дойчер, един от официалните биографии на Троцки, когато се прочетат много неща от световната история, от българската история, от терористичната война на съветите срещу България и срещу други страни, могат да бъдат разбрани, защото, както ще стане дума с моя много информиран събеседник, гост Димитър Стоянов от Института за дясна политика, който съм поканил, и без да му правя комплимент, но ако една десета от българите на неговата възраст бяха с неговото интелектуално ниво и за искания, казано на руски, търсения, интелектуални търсения и стремежи, България ще бъде друга, а не да ходят да си губят времето по челготеки и по други подобни дивоти. Та, когато се чете историята на Троцки и Сталин, много от нещата, които се случвали в европейска световна история, придобиват едно друго обяснение от това, което червените професори описват в техните писания или в учебниците, които не стават за нищо, както се установи. Господин Стоянов, продължаваме. Думата е ваша за там, където ви прекъснах в първата част на предаването. Да. Говорихме за Сталин като генерален секретар от 22-а година. Пост, който никой не е смятал за толкова сериозен. Да, нещо, което една от причините, всъщност, едно от основните обвинения на Троцки през годините ще бъде, че Сталин е превърнал болшевистката партия в чиновническа партия, изхождайки от тази му позиция, която той е ползвал като предмостие. По време на сблъсъка между двамата, преди Троцки съответно да бъде изгонен от Съветския съюз, точно това е едно от основните обвинения, че за създанието на този партиен апарат, че всичко започва да се ръководи от някакви апаратчици, и наистина никой не е смятал, че Троцки се отнесъл с презрение към тази длъжност на генерален секретар на партията, нещо, което е било като изцяло, така да се каже, секретарска работа, организационна, да, администратор. И съответно обаче случва нещо друго. Сталин създава цели ешалони от чиновници, които съответно да ръководят армия, икономика, и Троцки започва да губи власт, започва да губи позиции. И битките, които води. Да, и битките, които води. Троцки изведнъж се оказва, мисля, че Ричард Пайпс или някой друг от изследователите на тази епоха окаже, остава като извън времето си в един момент, защото Троцки е бил изключително харесван по време на революцията и гражданската война. Той е пълнил огромни арени, за да го слушат, за да слушат негови речи. В един момент обаче се оказва, че не неговите речи, които той знае, започват да идват само екзалтирани младежи и хора, които са така по-фанатично настроени. Аз искам малко да върна разговора назад във времето. Такава е темата, че да не се притеснявате от идем и дойдем и той, да, ще изпреварваме и напред. Ще има връщане назад. Сталин и Троцки се запознават във Виена 1913 година. При първата среща, когато Троцки го вижда, той вижда един с кавказска и наружност, както се казва, кавказска външност, с сиво, кафяво на лицето му, нездрав тен, сипаничево лице, човек, за който той казва, в очите му не видях нищо добро. Интересен факт е, че точно тази 1913 година Виена е едно място, в което се събират всякакви подобни хора, които ще играят значима роля през 20 век. По едно и също време, там са Тито, там е Адолф Хитлер, който учи във Виенската академия за изобразителни изкуства, там е и Троцки, там е и Сталин. Между другото, Троцки и Сталин имат едно съприкосновение, в което обаче не се запознават. Това е на един от конгресите на партията в Лондон 1907 година. Трябва да кажем, че
И Троцки и Сталин в тези години, бидейки няколко пъти на каторга изпращани, тук ми се иска да кажем няколко думи, защото е интересно, са бягали. Троцки има бягство, нали, първата му съпруга искал е да избяга с нея и с двете им деца, Нина и Зина, дъщерите от първия му брак, единствен, разбира се. Тя отказва, той бяга и когато обяснява после в автобиографията си, аз тук ще показвам от време на време част от многото книги от личната ми библиотека, които са наистина много ценни, той демонстрира колко либерална е била руската полиция по това време. С лекота си е бягало. Между другото, в първия том на тази автобиография има уникални описания, как той избяга, бягайки от каторга, минава през сибирски селца, на които буквално съм запомнил текста. Здрави сибирячки бяха извадили печени кокошки, печени прасенца, мляко в бутилки, няколко вида издигаш пара току-що изпечен хляб. И човек се казва, чакай, защо е нужна тая революция, тъй наречена, за да прави какво по-различно от това, което императорска Русия е постигала. Русия по това време е най-големия износител на зърнени култури, хранила е цяла Европа. Русия има най-големия златен запас по това време в света и Русия е една много бурно развиваща се индустриална сила. Мисля, че беше един френски икономист, който посещава Русия през 1913 година и казва, че някъде към средата на века тя ще има възможността да икономически да доминира на континента, ако запази тези свои темпове на развитие по това време, които не са били много интересни. Като ми дойдете следващия път на гост, аз ще донеса тази книга, ще е много интересно. Хората наистина са се чудили за какво се е случила тази революция и по какви причини се е случила. По същия начин хората са се чудили, Алексис Дю Токвил е една много интересна книга, Бившият режим и революцията, нали, малко неточен превод на български карти. Издателство Разум, 92-а година единствено тогава е издавано. По-скоро, нали, Старият режим и революцията или Древният режим и революцията би се възказал. Стария режим може би е най-добре. Революцията в Русия започва на базата на преврат. Хората, които се вдигат в Петербург наистина, този техен пристъп, който е бил революционен, който се уплътнява много добре от професионалните революционери, от есерите, от меншевиките, от кадетите, от болшевиките, той не засяга останалата част на страната. Включително е много интересно по това време войските, които воюват на Кавказския фронт, които са били изключително верни на императора, когато разбират, че той се отрекал на престола, те казват, ами ние останахме без цар, сега ако ще да отидем да служим на султана, нали, да си имаме, както от свят светова, го си е имала цар. Съответно, отидем да служим на султана. Нали, има една много така вродена вярност към, към монархическата личност, към църквата. Знаете, знаменитата формула на Уваров. Да. Православието, монархията. Така. Но връщайки се обратно, Троцки е арестуван, той бяга, живее известно време в Европа, където ражда наистина монументално по своите размери творчество. Той непрекъснато пише. Дори когато Ленин е болен, защото Ленин прекарва няколко инсулта, историците тук пишат нещо, което е много интересно, че Троцки изпраща на Ленин изключително подробни меморандуми, доклади, където той е развил в доста големи мащаби това, което иска да каже, които Ленин вече дори не иска да чете. А в един момент не може да го прочете, не може да говори, да вече когато получава. Казва, значи Сталин в рамките на половина една страничка в няколко основни точки му описваше основните неща и той просто ги изолираше с да и връщаше обратно. Да го покажем като военен комисар, между другото, колеги, 3-1-3-2. Троцки като военен и морски комисар. Ето го, тук. И също и четвърта снимка, това е от 1918 година, са тези две снимки. Сега четвърта, Троцки, 1919 година. Ето, тук с един мълчуган, болшевик. И 5-1-5-2. Говорихме няколко пъти за първата му единствена съпруга Александра Соколовска. Ето къде е. С втората Наталия Седова той никога не сключва брак, макар че има също деца от нея. Тук две дъщери, Нина и Зина. Това е, която е била, ето тук, етапно, когато ги изпращат Троцки, който е отляво на Александра Соколовска. Да, тя е в дясно. Така? Ето тук имаме една интересна карикатура. Ако ми позволите. Да.
която е от, която е белогвардейска и изгонването на Троцки от Кубан. Троцки по това време заема едно много голямо място в белогвардейското възприятие за политика. Защото общо взето в неговия образ те концентрират всичко най-негативно, което виждат. Антихристиянската му политика, защото Троцки е върл, атеист и антихристиянин. Включително... Но не и практикуващ евреин, това трябва да се подчертая. Той дори не е разбирал идиш много като хората. И да го кажем, това трябва да се знае. Не е... Около Троцки са, можем да видим много белогвардейски пропагандни плакати, на които той присъства като комисар. Един да покажем шеста снимка. Троцки като демона на революцията. Тя е култова, култов този плакат. Шеста снимка. Трябва да го покажем непременно. Ето го. Да, да. И виждаме големите количества кръв, които се поливат от неговите ръце. Черепите, които са съответно под стената. Колеги, задръжте тази снимка, защото тя, този плакат искам да покажем. Сега не знам дали се вижда. Това всичко са избити хора и черепи. Но забележете тези, които извършват тези престъпления. Това са китайски войници. Тук трябва да кажем, че освен чешкия корпус, едни от най-големите, може би най-големите извращения са правили китайски наемници и войници, които са избивали и селените по селата, имало и белогвардейците. Имало е много такива китайски наемници, азиатски войници. Например, Зинаида Гипиус в нейната книга Петербургски дневници описва един много, аз не знам даже как да го преразкажа, случай. Какво наричаме китайско месо? Тя пише вътре. Тя казва, че в Петропавловската крепост разстрелят. И китайците извозват труповете, за да ги погребат. Обаче те не извозват всички трупове, а една част от тях вземат по-младите и ги продават вместо месо, го продават на сенния пазар. Човешко месо, вместо телешко или говеждо, не помня какво беше, точно тя пише в мемуарите. И един неин приятел доктор си купил месо с кокало и разбрал, че е човешко. Занесъл го в чека, оттам обаче му казали да не философства много, за да не се озове и той на сенния пазар по този начин. Това е показател, между другото, наистина за абсолютния човеконенавистнически характер на хората, които са участвали в този преврат и в това налагане. Аз дори си мисля да направим едно предаване за червения терор, а и юли месец е годишнина 101-а от убийството на Николай II и на царското семейство. И още от сега ви предлагам да се подготвим на 20 юли да направим едно такова предаване и там ще говорим в детайли. То ще бъде тежко предаване, но пък всеки избира дали да научи истината, колкото и тежка да е тя. Между другото, китайците убийството, прилагат... Да, убийството на царското семейство е много показателно в това отношение, защото то показва този зълболшевишки дух, който точно витае. Така. Това, което се случва, значи тези млади момичета, детето, наследникът Алексей, който е с хемофилия, с тежка болест на кръвта, те биват, първо биват стреляни, биват колени с щикове, събличани, доубивани след това, заливани с киселина, горени. Кучинството дори на гувернанката. Да, да. То показва такъв... И не само това. Едвард Радзински, между другото, който е един от, според мен, от най-добрите биографи на Николай II, живее с... когато е беден студент, казва, аз живеех в квартирата на Вера Леонидовна Юренева, която е театрална актриса от началото на века, която през 30-те години се жени за един журналист. И той казва, веднъж в един от клубовете московските, двама стари болшевик, нали все още не ги е застигнала сталинската вълна, седяха, нали, хрупаха захар, докато пиеха чай и си говореха как разстрелвали царското семейство с особено задоволство. Нали, въпрос е на особени морални възприятия ти да говориш как си разстрелвал невръстни деца и да се радваш от този факт. А по този случай Андрей Пантев би казал, бе, дайте да погледнем през призмата на романтиката на тези неща. Да, той... Ако върна разговора към първата част. Много странни възприятия. Кощунствени твърдения, аз не знам как минават така, ай така, с лека ръка. Не реагира никой. Нито академична общност, нито хора, коментатори. Това е толкова скандално, че няма накъде повече. Но да отидем към основната теза, ще направим такова предаване, от сега го се разбираме на 20 юли в събота. Да отидем към Троцки. Ако попитаме някой, сега съм убеден, че на улицата, ако питаме някой за Троцки от
50 човека, ако 5 човека се сетят кой е, за детайли изобщо не коментирам, но ролята на Троцки в болшевишкия преврат е огромна. Той, между другото, казва, че ако нямаше, го нямаше Ленин и мен, или ако ме нямаше само мен или само Ленин, нямаше да има революцията. Тук един детайл искам да кажа. Кой е човека, който на практика обаче предвожда штурма на Зимния дворец? Това е един малко известен болшевик, Владимир Антонов Овсеенко, който след това загива в Бутирка по време на сталинските чистки. Но Троцки е той, който създава формата, бидейки шеф на съвета в Петроградския. И той успява да предаде тази огромна тежест на съветите и оттам след това. Още от момента, в който Троцки влиза в Петроградския съвет, първата му работа е да осигури 5000 винтовки за това, което наричат червеногвардейци. Преди създаване на червената армия, наричат на тази червена гвардия. Друга, и не толкова ако го нямаше Ленин, по-скоро ако го нямаше Троцки, революцията в Русия много трудно щеше да успее. Защото той създава това въоръжено ядро, което взема властта в Петербург. Да. И както виждаме, това въоръжено ядро наистина успява да произведе, тъй като то е сравнително малобройно. С малко по-организирани корпуси, атаман Краснов щеше да се върне с Керенски за ден-два да очисти Петербург от болшевиките. Но това произвежда много силен психологически ефект, тази атака с превземането на Зимния дворец. И както виждаме, контратака срещу Петербург не последва съответно. Да. Петроград по това време и Керенски и Краснов съответно не правят нищо с войските. Да покажа. Тук тази книга, той е четиритомник, който е на Юрия Фелщински и на Георги Чернявски за Лев Троцки. За да, в контекста на това, което говорите в момента, за да видим как при една от първите годишнини на болшевишкия преврат, ето тази снимка, това е монтаж от портрети на болшевишки лидери от албума «Октябър». Сталин го няма на този плакат. Нали, това в контекста на което казахте, че Троцки е бил, ето го, този плакат от ранните чествания на октомврийския преврат. Като, ето, няма го. Никой не го е вземал на сериозно. Той е бил един бандит, в крайна сметка. Който се е занимавал. Ограбил една банкова каса и дал парите на болшевиките съответно. Тук ми хрумва даже една тема за предаване. Болшевишкия преврат и криминалните кланове в някогашна Русия. Те половината от тях са криминали. Както между другото, сега тук ще отворя любимата ви тема за криминалите в България, болшевиките. И Стоев Неделчев, Чочело и другите убийци, крадци, конекрадци и какви ли не. Но и затова ще направим една тема, защото трябва да преборим червената професура. Абсурдно е 2019 година червената професура да се опитва да наделява при цялото това богатство на информация, което имаме. Така продължаваме. И цялата тази литература, идва, значи, Троцки, трябва да кажем, че идва между другото от Съединените щати, където е бил след едно... След като бяга, той обикаля много в Лондоне, в Париж, в Швейцария, стига в Съединените щати и чак май месец 1917 година, след като Ленин април идва, той се връща от Съединените щати. Тук трябва да кажем, не че съм привърженик на конспиративните теории, но неговото пребиваване там е много, много интересно в Съединените щати. Защото тук няма да скрия, че има сериозни автори. Тази авторка и професорка ви е позната, Елизабет Хереш. Да, със сигурност. Друг много силен биограф на Николай II. Абсолютно. Има книга, преведена между другото на български на Николай II. Това също е преведено, Купената революция, Тайното дело на Парвус, на български. Излезе в много малък тираж. Не знам дали си я купихте тая книга. Не. Препоръчвам ви, вземете я в български книжици. Мисля, че има няколко останали бройки. Тираж е 100 или 200 бройки само. Много е ценна, защото тя е академичен учен, доктор по история, един от най-добрите специалисти по руска история. И тук, тя, например, Елизабет Хереш, доказва с документи, че Якоб Шиф, уолстритския банкер, от началото на 20 век залива Русия с хора, които в лицето на Парвус и други, които той финансира, за да могат да сринат Руската империя. Аз буквално ще покажа самия текст преди да приключи втората част на предаването.
Войната с Япония протече неблагоприятно за Русия. Нейно слабо място беше остарелия флот, така както после се изясни, американски кръгове през финансовия магнат Якоб Шиф в Япония са изпращали средства, които да отслабят Русия и, от тази, и в тази посока. Ето, ето я книгата, която пак казвам, авторката е може би най-добрата австрийска русоложка специалистка по руска. Ето така. Тук долу. Така че това не са никакви конспиративни теории, само глупаци и откровено необективни хора могат да твърдят, че ами не, това са конспиративни. Не, не са конспиративни теории. Якоб Шиф е финансирал разрушаването на Руската империя. Точка по въпроса. Доказано е документално. Край и на втора част на предаването. Сега новините по ТВ Европа и Радио Европа новините сега. И след това продължаваме с трета част на предаването.